Колко е важно да се наспиваш наистина? Тенденцията в днешно време е хората да живеят все по-здравословно, да тренират и да се хранят добре, но сякаш забравят колко е важен сънят и го пренебрегват. Най-голямата причина за това е FOMO. FOMO означава Fear of Missing Out, т.е. страха да не отидеш на дискотека, да не отидеш на клуб, да не се видиш с приятели и най-често това се заменя с добрия сън, което е грешно. Ние знаем няколко неща за съня и се опитваме да го направим пълноценен. Спим на тъмно, затваряме предетата, залепили сме лепенки на всички диоди, които светят. Опитваме се да не гледаме телефоните преди да спим, не се получава. Опитваме се да спим на малко по-хладна стая, не се получава. Цвети? Всяка жена иска да спи на топло. Ма е вредно, вредно. От 2 дни правим тестове за качеството на съня, като си ползваме часовниците и си измерваме точно съня по часове, колко е дълбок съня, колко сме се въртяли, колко не сме спали добре, колко е бил лек съня и това са нашите резултати. И защо толкова много ви говорим за съня? Именно защото ще ходим в Швеция, в завода на IKEA, където ще се научим да спим качествено. Нямам търпение. Тоест от FOMO, Fear of Missing Out, ние ще сме JOMO, Joy of Missing Out. И честно казано, аз се ми е тая дали ще излизам на дискотека с приятели или където си, аз почти да се не спа. И ми да си оправя багажа. Аз си го правих, моят ти. Верно ли? Не, наистина. Не, приготвих си. Значи не си го правя. Хайде. Аз повече време ще оправям техниката, отколкото багажа ми. Зарядно за батерии, 2 батерии и една в камерата. DJI Osmo и 3 батерийки. Штрак. И естествено апарата, който снимам и статива. Сутринта тръгнахме от вкъщи към летище София Терминал 2 и си хванахме полета към Копенхаген. Много бях притеснена и просто казах си 20 пъти молитвите в самолета. Ама ние сме летяли, бе, Цвете. Да знам. Какво те е страх? Не мога да гледам от самолета, като се вижда море. Страх ме. Полетяхме си 3 часа до Копенхаген. Да, 3 часа гледахме приятели. И не ме пусна. Държане 3 часа за ръка. 3 часа го държах за ръка и се успокоих по този начин. Копенхаген беше студено. Да, имахме малко време да се разходим, въпреки че тази разходка аз почти няма усетих, защото само мъкнахме багажи. Но отидохме до централната гара, където си оставихме куфарите и изядохме да хапнем. Да, ядохме много готини бургери. И не ни остана много време за да обикаляме, защото трябваше да се върнем на летището, където да си хванем влака за Швеция за Елмхулт. Даже се прикачихме с влаковете, имаше малко забавяне, но пристигнахме и сме вече в градчето на IKEA. Сега всъщност се намираме в хотела на IKEA. Всичко е IKEA. Имахме подаръци, като дойдохме. 2 възглавници, които са... По анкета, която попълнихме. Преди да дойдем на това пътешествие, попълнихме анкета кой как спи, на каква възглавница обича и сега са ни изпратили да пробваме дали ще се наспим добре. И също някакви пижамки. Да, с броколи. Което е готино, да. И сега остава малко да поработим и утре сме в вече същината. Да. Музея на IKEA, завода. Ще ни показват как се правят нещата. Да, ще имаме някакъв тур, ще е интересно. Но това утре. Аз утре мога да ви взема на фитнес, малко ще тренирам. Не знам, не обещавам. И Цвети каза, че тренира също. Не. Ай. Абсурд. Заспивам.
сутринта отидохме рано в една от сградите на Икеа, където всъщност там си правят срещи, мислят идеи за продукти. Като ни разясниха повече 6 ключови елемента за добрия сън. Всъщност това ни е целта на това пътуване, да разберем как да спим по-добре и да ви обучим и вас, ако може по някакъв начин да ви помогнем. Започнахме с първи компонент, който е звука, изолацията, липсата на шум по време на спане и за чистотата на въздуха по време на спане и по време на целият живот, честно казано. Разбрахме, че освен да трябва да няма шум, може би понякога и да се вкара шум, бял шум, розов шум, всичките шумове за правилно спане и че въздуха, всъщност чистотата на въздуха е много важна за самото quality of the sleeping person, yes. След това преминахме на светлина. Научихме, че е важно да си приглушена светлината, за да се настроиш за сън. Като Икеа имат различни степени на светлина, която се променя в зависимост от деня. Да, автоматично променяща се динамично осветление, така го наричат. И колкото по-късно става, толкова по-приглушено трябва да е осветлението, за да може да ти свикне организма, че трябва да спиш. И стигнахме до възглавниците, които бяха интересни, защото пък ние си ползваме, между другото, Икеа възглавници от години. Да, ние ползваме, обаче ползваме такива нисички, без някаква форма, такава по-специфична. Просто плоски, даже на Павел, неговата, която е в София, е с 2 лица. Едната е студена, задържа да ти е студено на главата, другата си е нормална. Всъщност по време на възглавницата си говорихме и за завивки, охлаждащи завивки, и тънки завивки, дебели завивки и преминахме към 2 от новите дивани на Икеа. Как се променят фигурките, единия, как се разпъва другия и как те изпълняват демократичните условия на тяхната фирма, именно стил, начинът по който изглежда, качеството на производството, колко време ще издържи, колко е здраво, колко е функционално и за възможно ниска цена да бъде направено. И след това преминахме на тестове на матраци. Експертите ни показаха твърди, средни и меки, като пробваха различни хора от различни страни, как им се струва. Другото, може би, пък ми беше наистина интересно е това, че да ти е подредено в спалнята води до вътрешен мир, който води до спокоен сън. И разказаха ми хората как се поддържа, как тук това се превръща хем в стол, хем в място, където си сложиш, примерно, дрехите. Интересно беше. След това хапнахме в ресторанта на Икеа. И отидохме към Икеа тест лабораторията, която беше най-интересната. Там първо видяхме една жена доброволка, легна на едно легло и измериха всъщност колко потъва в матрака и какъв матрак би бил подходящ за нея. Да, и после ни показаха как тестват издръжливостта на матраците с един робот, който прекарва ролер, тежест по матрака 100 пъти, след това почива след още 100 пъти и минахме в другата зона, в която трети робот отваряше и затваряше диван, тестови диван, като така проверява неговата издръжливост. 10 000 пъти проверява отваряне и затваряне на дивана, преди да бъде одобрен. И след това се пуснахме към музея, който беше една доста дълга обиколка. Историята на Икеа през 50-те, 70-те, 80-те до 2020 година. Аз, примерно, много обичам да гледам такива ретро неща. Имаше от 1950 година мебели. И бяха интересни, между другото. Нямаше нещо, което да не ми хареса, така че Икеа се справят. Тогава, да. Отидохме на вечера в едно селце наблизо с един обор. Бяхме в обор, който е направен сега на ресторант. Интересно изглеждаше, храната беше вкусна и так му се прибираме всъщност от там. И да. Лягаме да спим. Пихме 2 чаши вино. Край на тази вечер. Така, докъде стигнахме ние? До... Здравейте, пак сме ние. Вече сме си в България. Кацнахме.
Всичко е наред. Наистина пак си казах молитвите. Да, но преди да стигна до България имаше и втори ден от IKEA Sleep Tour, който беше с повече интервюта за журналистите, но имаше една част, в която ни разказаха за съня с деца, малки бебета в стаята. Да, показаха ни една количка, която е доста удобна за майките и бащите. Как е с колелца? Може да си придаваш детенцето, което и също е много удобно и като височина. Да си сядаш на леглото, да си го люшкаш. После ни показаха много играчки и колко е важно всъщност ролята на играта за децата. И имаше, пак и беше в играчките. Една игричка. И приключихме тура с може би най-интересното нещо, което беше за мен, но от което не можехме да снимаме нито един кадър. Аз успях. Но не трябва да го слагаме и да го показваме. Ма то е една лампа. Реално бяхме в студиото на IKEA. Да, те си имат собствено студио в това градче, което снима всичките им неща за всичките страни, за всичките пазари, всички реклами, всички постове, сторита, всичките визуалс неща в това студио. Огромно, с 50 декора, с много хора на компютъри, които правят CGI неща, които правят 3D модели, които си работят стабилно, имат 3D скенер, имат мапинг, имат зелен екран, имат всичко. И това беше последното нещо, което ни се случи за IKEA Sleep Tour. Фанахме си влака към Копенхаген и реално имахме към час и половина, 2 часа да вечеряме нещо, да се разходим из града, преди да си полегнем. Ние всъщност доста обикаляхме. Ние днес сутринта обикаляхме. Да, ма и вечерта се поразходихме в търсене на ресторант. Да, търсихме ресторант и отидахме на веган ресторант. Бесен съм, направо ме тресе, като се сетя какво се случи. Търсихме ресторант и накрая намерихме ресторант, като никъде не пишеше, че е plant-based ресторант. И отиваме и месото, сьомгата беше 3D принтирана сьомга. Но ние не си поръчахме. Кое е по-здравословно? Сьомга или 3D принт? Как ти е? Не искам да говоря. Следващия ден имахме време, 2 часа бяхме на фри тур и се разходихме из Копенхаген, научихме доста неща за Копенхаген. Казаха ни, че юли е подходящо да се ходи там, тъй като е по-топло и можеш да видиш доста неща. Беше голям но пак беше студено, но беше много интересно и не сетих кога минаха 2 часа, защото един чичо така ентусиазирано говореше за всичко. И е много полезно това. Да. Видяхме яки неща, разбрахме много интересни истории за Копенхаген и се качихме на самолета за прибиране. Интересното е за Копенхаген е, че 50% от времето имат закон, в който 50% от времето децата трябва да са навън. Да мръзнат от малки, за да могат да свикнат със студа. Каснахме успешно в България и дойде време, аджеба, да видим ние какво сме научили от този целия Sleep Tour. Нещата, които променихме в нашата спалня са: първо място, намалихме температурата в спалнята с 3 градуса, което не е много, от 23 стана на 19-20, но оптимална температура е между 16 и 18, така че приближаваме се. Загасяме лампите преди един час преди да заспим и си оставяме само една лампичка светната, за да е по-тъмно да се настроим за сън. Вече абсолютно всички диоди са замаскирани, нищо не свети, нищо не шуми, сушилни, перални ги спираме вечер, за да може да спим спокойно, без шум. Използваме и новите възглавници. Ергономичните възглавници, които аз бях леко скептичен, защото първите дни ме боля врата, но съм... сега е 4-5 ден, супер съм. Да, също от първия ден ни харесах много. Защото тя е подходяща за всякакъв тип въртене на пози. На човек. Да. Докато спи. И още нещо, което направихме, преместихме пречиствателя за въздух в спалнята, за да може да работи 2 часа преди заспиване го пускаме, точно като си легнем го спираме и на сутринта отново тръгва за 2 часа. И подредихме стаята, поизчистихме. Да. Което може би се пренебрегва, но е важно, за да ти е мира на душата и да си спиш спокойно нощем.
Да. И остава да си вземем топ матрак, Може би. който беше много хубав в хотела на Икеа, като спахме. Аз видях кой е топ матрак, където бях сложили. И смятам да си вземем. Той е с пружинки отдолу. Много, много беше удобно. И да видим наистина резултатите на нашето Sleep Tour, дали са се променили ефективността на нашия сън. Ето ги и тях. Виждате как малко неща, които могат да промените, подобрят вашия сън, съответно се наспивате по-добре, почувате си по-добре и ви е по-леко на душата, честно казвам, защото добрият сън е много важен. Да. И не трябва да се пренебрегва. Особено за стари хора като нас. Благодарим за поканата на IKEA. Ще се радваме отново да отидем в Швеция. Уинк, уинк. Да, беше много хубаво, много интересно. Това да се вдъхновиш от хората, които са успели вече и мислят как да помагат на другите, как хем да създават едни мебели, но да имат или два смисъла, и да са практични, и да са удобни, и да... Са ефтини и да изглеждат добре. Да, което е супер. Ние много харесваме IKEA. И скоро може да организираме ново оборудване на спалнята, което не ползваме в момента. Другата спалня. Да. Благодарим, че гледахте този влог. Ако искате да отидем и на други места, харесайте клипчета и пишете коя да е следващата дестинация. Защото скоро ще ходим някъде другата. Аз бих казал, че ще ходим в Таневието.